това беше... Нямам думи. Ти можеш да представиш? Как може, бе? Ей, викам, убив го! Убив го! Как може, бе? Как може, бе? Убив го! Мия Димитрова Михайлова, приемате ли за свой съпруг Петър Георгиев Петров? Да. Обичате ли се да го уважавате? Обичате ли Да. Вие, Петър Георгиев Петров, приемате ли за своя съпруга Мия Димитрова Михайлова? Да. Обичате ли се да я уважавате? Обичате и подкрепите. И да цените нейните усилия да създаде уют в дома и в душата ви. Да. Давате ли искреността в тяхната живота? Да. Убив го! Направо това беше... Нямам думи. Ти можеш да представиш? Преди да кажеш, да ти се обадят по телефона, да питат, и ти да кажеш да не аз взимам ли. Мълчи ли момента обаче? Направо ще аз те подпия. Ето, знаеш, преди ти да подпишеш, да? По него настъпах. Тия хора са луди всички тук. Не знаете. Всяка шанса. Колко пари имаш? Я да за тебе колко пари имаш? Пепе, изкарай моите пари. Ви правя. Хайде колко пари имаш? Ще издигна курсията. Мачка! Виж. Не вървиш. Не вървиш. Никога не си ма свалял, аз се дадах прекалено лесно. Сваляй ма сега. Не вижда парите, бе. Бе, кой ти, бе? Дай ги. Я погали по буската така нежно. А, така. Ей. И да гледам, нали? Ай. Това не беше много нежно. Димитрова Михайлова. Еми, той е като се върза. Мина, толкова ми е къла. Напъвах.